приключи играта. Добре, сега ще я играя. Много интересно, може и вие да си играете. Тя е от интернет. Създаден от Невделчо Богданов, който създава и български статия. Сега ще играем играта. Тежки времена настъпиха за Шевървуд. Тиранин, позъл дори от принц Джофри, тормозеше бедните селени. Милорд, този го хванахме да краде кал от кралските земи. Заклевам ти са цар, имам 15 човека да храним. Обесете го с главата надолу и го хвърлете на крокодилите, да видим дали ще краде пак от мен. Но, кралю, как? Кое е по-напред? Оле, божки, обречени сме! Страх ме, мамо! Дано да се намери герой, който да ни спаси от злия тиранин. Ей, скивай, човече! Гостилница! Да, след толкова дълго пътешествие, един ел ще ни дойде добре. Как мислиш? Дали някой тук може да ни даде квест? Огледай се за странник с качулка. Ей, ето един, къде? Там е, виж! Аспарух, този зъл тиранин спира ни тормози. Няма ли най-накрая някой да се намери, който да ни спаси от него? По-тихо е. Може да има шпиони около нас. Да, бе, едва ли ще има шпиони точно тук? Абе, Джексън, чух слух, че местните искат да се отърват от някакъв зъл тиранин. Откъде го чу? От онези двамата нещастници, които извеждат в момента зад мен, видя ли ги? Ей, имам идея. Да отървем селените от злия тиранин. Благородна кауза, която ще ни донесе престиж. Да, и ще станем известни. А може и да си ходим и те да се оправят сами. Поне няма да пострадаме. Може пък да им помогнем, но първо да изпием по един ейл тук в гостилницата. Все пак, брато, за това сме дошли тук. Кой ли от трите варианта да изберем? Все пак, брато, за това сме дошли тук. Кой ли от трите варианта да изберем? Сега кой ли да избера всички? Да пинат побира, да стръгнат, да убият тиранина. Все пак, за по-сигурно трябва да измислим план. То така си се прави. О, сетих се! Какво ще кажеш? Отиваме в замъка, убиваме тиранина и бягаме. Устройваме. Какво ще кажеш? Отиваме в замък. Чух нещо. Убиваме тиранина и бягаме. Устройваме. Идва от онези хръсталаци. Ей, какво? Мисля, че го отепах. Чуйте ма, чесани! Аз съм сиамския свинкс, пазител на свещената гора. И заради той, че убихте едната ми глава, ще ви изям, освен ако ми отговорите на един въпрос. Тогава съм должен да ви пусна. Сделка? Не става. Навити сме за въпроса. Сделка? Не става. Какво има в джоба ти? Навити сме за въпроса. Какво има в джоба ти? Няма нищо в джоба ми. Грешен отговор. Game over. Опитай пак. Game over. Опитай пак. Добре, сега... мисля да... Опа. Сигурно ще избера... Щастливото ми пени. Да ми гадинете! Познах, нали? За съжаление, ще трябва да ви пусна. Много забавно беше с този свинкс. Видя ли как го затаприха? Да, ами ти си умняк. Да, знам. Въпросът беше доста труден. Ами ти си умняк. Да, знам. Въпросът беше доста труден. Не съм познал. Не си супер яко.
кофти, орки. Пазят входа на мината. Единственият път през великата стара планина. И какво предлагаш да направим? Ами да ги нападнем за експириенс и плячка. Не е ли по-добре тихомълком и измекярската да се промъкнем от другата страна? А? Не е ли по-добре тихомълком и измекярската да се промъкнем от другата страна? А? Прикривай ме! Той е там. Прикривай ме! От колко време съм в клетката? От днес! Преди малко те хванахме. От колко време съм в клетката? От днес! Преди... Трябват ми ключовете. Хвана ги. Така, сега да намеря Майкъл. Хвана ги. Сигурно това е пътят към двореца. Къде се е обръснал? Сигурно това е пътят към двореца. Моля, влезте. Моля те, помогни. Портал. Джаксън! Джаксън! Най-накрая те открих! Виж, Майкъл, тайния вход на Митрандир. В крайна сметка стигнахме до замъка. Кралю, относно новия закон. Гениален е, нали? От сега нататък всички трябва да смалят ръста си. Няма да позволя на никой да е по-висок от мен. Веднъж там свърша плана. Ще съм най-високия Шепър Вуд. Между другото, ти си следващия. Трябва да прекратя тази лудост. Между другото, ти си следващия. Ето го. Ще се заема. Пусни лъка, Смърф. Хванете го! Пусни лъка, Смърф. Хванете го! Иска да уча Знам го, защото са ми го казали. Иска да уча Ще го запомня. Game over. Опитай пак. Game over. Опитай пак. Трегин. Не искам трегин. Оцени ме, бе, идиот! Упс! Стига, бе, ще ме убиеш! Стига, бе, ще ме убиеш! Прикривай ме! Ами не е това. Прикривай ме! Нека си помисля малко. Ако учат Злият тиранин е мъртъв! Да! След като вече няма кой да плаща кинти, ти да не няма. Идвам с теб. Хайде да пием по един ейл. Кой да плаща кинти? Джексън, ние успяхме! Убихме злия тиранин! Знам, бе, знам. Да не мислиш, че съм сляп.
Най-после славата, която заслужаваме. Ще пеят песни за нас и ще ни помнят вечно. Ла-ла-ла-ла-ла. Често ли го влели по Изала? Кажи де, познати са ми от някъде, но откъде? Не бяха ли онези от Самоков? Ти беше добър с физиономиите. Жик-так, жик-жик-так, потепахме ги пак. И така, нашите храбри рицари продължили по своя път и заживели щастливо до следващия си квест. Happy End. Щастлив край. До следващия си квест. Happy End. Щастлив край. Ай, чао, хора.